Феликс Мендълсон Бартолди е роден и живял в Германия, но когато предприема турне из Италия, той остава пленен от италианската култура през целия си живот. Ибрахим Игнатов от втори клас ще ни пренесе мислено точно на италианска земя. Ще чуем венециански гондолиер на Мендълсон и Токатина на Майка Парк. Thank you.
Игнатов от втори клас ще изпълни една от най-известните клавирни творби на Бетовен – на Елизе. След нея ще чуем и Бурткевич на Шейна.